Здравейте, пичове, и добре дошли в това видео. Днес ще разгледаме тази геймърска клавиатура на Genesis Tor 400. Genesis ни е марка позната с една друга тяхна клавиатура, Tor 300, която между другото беше много популярна миналата година и все още е много популярна, поради проста причина, че получавате механична клавиатура, която е със сравнително добро качество на много ниска цена, и аз лично съм много голям фен и силно ви препоръчвам да си вземете Tor 300, ако искате доста така бюджетна, ефтина, геймърска механична клавиатура. Но сега тук излиза Tor 400 и се чудим сега това продължението ли е, апгрейдната версия ли е, има ли нещо общо с Tor 300, еми в това видео общо взето ще разберем, но нека първо видим какво има в кутията. Когато отворим кутията, вътре нямам идея какво точно има, не, всъщност имам идея какво точно има, но вече съм позабравил, защото преди цели 2 месеца правих този анбоксинг, който в момента гледате, и вътре има клавиатурата, подложка за нея, която е магнетична или магнитна, и също така книжка с инструкции, която книжката с инструкции ще ви е много нужна тук. Нека първо видим клавиатурата на външен вид, и това, което ще ни направи впечатление, е, че имаме нископрофилно изглеждащи бутони или отрязани бутони, и отдолу под тях се крият червени механични свичове, не са черри MX-ове, просто червени механични свичове в случая. Така, нека първо си поговорим за свичовете, защото това е много важно. Tor 400 е с червени свичове, само червени свичове. Обаче, виждате на сайта има и други две клавиатури, които много приличат на тази, като например Tor 380 RGB, която е с сини свичове, и Tor 401 RGB, която е с кафяви свичове. И сега ще чуете каква е разликата между тези три клавиатури. Абсолютно никаква, между другото, освен разликата в свичовете. Това са три еднакви клавиатури на Genesis, и това наименование доста, може би, ще обърка така клиентите, ще обърка вас, потребителите, когато искате да си избирате механична клавиатура, защото по начинът, по който те са ги наименували, те звучат като тотално различни клавиатури, или поне Tor 380 и Tor 400, нали, звучат доста различно. Tor 400, 401, разбирам, така горе-долу има лойка, но защо са сините свичове 380, няма абсолютно никакво обяснение за това, между другото. Все пак ви го казвам да го знаете, и поради каквато и да е причина, Tor 380 е по-ефтина от Tor 400 в момента. Но това, което може би вас ви интересува, свичовете добре ли се усещат? Да, според мен червените свичове се усещат добре и не са чак на нивото на Cherry MX-овете като докосване, като усещане, но сигурност не са от най-лошите механични свичове, които можете да си вземете. Най-горе в дясно може би ще видите, че има колелце за увеличаване и намаляване на звука. То също така работи и като контролер за RGB-то, и толкова много ми се искаше да не работи по никакъв начин като контролер за RGB-то, защото според мен това е най-излишната функция. Слушайте сега много внимателно. Тази клавиатура има два различни мода, между които вие можете да сменяте. Единият е така наречения Office мод, който когато го включите този Office мод, той как се, всъщност как се смеят? Нека първо обясня как се смеят между двата мода. Когато натиснете върху самото колелце и задържите за 5 секунди, сменяте между двата мода. Единият е Office мод, другият е Custom мод, един от всичките три къстъм мода, които можете да си нагласите в този мод, ако това по някакъв начин ви е улеснило. Когато сте в този Office мод, използвате медийните бутони като медийни бутони. А когато сте в къстъм мода, в другия мод, когато задържите колелцето, влизате в конфигурация за RGB-то и медийните ви бутони стават къстъм сейфнати RGB ефекти, които обаче не можете да ги пуснете в офис мода, защото вие сте в офис мода и те работят там като медийни бутони, поради каквато и да е причина. Просто си изтеглете софтуера, ако искате да използвате RGB на тази клавиатура. Изтеглете си софтуера, запазете си на офис мода въобще, което RGB ви харесва, използвайте си само него, и това е общо взето. Просто това е моят съвет, използвайте софтуера от сайта на Genesis, си го изтеглете. Също така имате и интересна функция за RGB-то, която работи дори в офис мода, между другото. Като натиснете FN бутона и Pause Break бутона, ви прави подсветката изцяло бяла, нещо, което на мен лично много ми харесва, и лично аз бих използвал тази клавиатура с изцяло бяла подсветка, въпреки че RGB-то не е никак лошо. Но да, трябваше да го кажа това за RGB-то, защото е объркващо. Книжката има доста така опътвания, малко е като
като някакъв много труден роман за четене, въпреки че е само една страничка, защото е супер объркващо. Пише едно нещо, вие го пробвате, не е точно това същото нещо. Абе наистина RGB-то трябва да си го използвате през софтуера от там да си го настройвате. В противен случай просто няма да знаете къде се намирате според мен. Подложката, която се залепва с магнит, на мен ми харесва доста. Има текстура върху нея, така грапава текстура. Можете и без нея да използвате клавиатурата и пак ще ви бъде доста удобно, но аз лично използвах с подложката, въпреки че по принцип не съм такъв тип човек подложка маняк. Но общо взето Tor 400 е клавиатура, която като начин на изработка, която като свичове, която докато използвате, нали, както усещане, е сравнително добра между другото, но RGB-то и е куцо. Цената й, според мен, бих искал да бъде малко по-ниска. Можете да го направите това с промокод Venom, ако искате да си смъкнете от цената, работи и за намалени продукти. Но моят съвет тук ще бъде, за да спестите повече пари, вземете си Tor 380, която е абсолютно същата клавиатура, но просто е с сини свичове. Ако сините свичове са вашето нещо, супер. Ако не са, кофти, трябва да дадете повече пари, за да си вземете въобще, ако искате да си вземете тази с червените или пък тази с кафявите свичове. Дали Tor 400 е някакъв апгрейд над Tor 300? Не бих казал, че е апгрейд, просто това е тотално различна клавиатура. По съвсем различен начин са подходили Genesis тук според мен и са получили, нали, различен резултат. Но Tor 300 според мен си остава така една доста стабилна механична клавиатура, която все още препоръчвам да си вземете, която е дори още по-бюджетна от Tor 400 и Tor 380 и наистина страшно много хора си я купуват. Тя е с доста по-изчистен дизайн от Tor 400. Да, нямате го колелцето за въртене, с което можете да си увеличавате, намалявате звука и да мютвате и да сменяте в RGB модове и разни подобни неща, но това, което аз разбрах е, че тази врътка според мен просто усложнява цялото използване на клавиатурата и понякога се чуете, са пък какво натиснах тук, са пък какво натиснах, че да почне да свети в тия цветове. Наистина това ще бъде нещо, което ще се питате постоянно, докато използвате Tor 400, освен ако не си изтеглите софтуера и не настроите всичко да свети по един и същи начин. Това ще бъде всичко от мен, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, абонирайте се за канала на desktop.bg, натиснете камбанката и ще се видим в следващото видео. Чао и до следващия път!